Здравейте, вие сте с новините в 12 на телевизия Алфа, аз съм Анелия Дулева. Политическа партия Атака е по-разпознаваема от ВМРО, НФСБ и Коалиция Обединени патриоти като цяло. Коментарът е въз основа на данни от национално представително проучване на общественото мнение, осъществено от агенция АФИС в периода от 14 до 19 септември 2018 година. Интервюирани пряко в домовете им са 1010 пълнолетни български граждани. От изследването на агенция АФИ става ясно, че свободно разпознаваемите партии в България са едва 4 – ГЕРБ, БСП, ДПС и Атака. Интересен факт е, че Атака е една от трите партии в състава на Коалиция Обединени патриоти, но е по-разпознаваема не само от другите две партии, но и от коалицията като цяло. Класацията е в отговор на отворен въпрос, при който анкетьорите не изброяват имена на партии и коалиции, а интервюираните дават спонтанни отговори. Без да се замислят, 2,5% от анкетираните отговарят, че биха гласували за Атака. За сравнение, цялата коалиция Обединени патриоти получава 0,7%, докато партньорите на Атака в коалицията ВМРО и НФСБ получават съответно 0,6% и 0,5%. В същото изследване става ясно, че при евентуални парламентарни избори Обединените патриоти биха получили подкрепата на около 5,5% от българските гласоподаватели. Не така обаче стоят нещата с предстоящият евровод, където Обединени патриотите биха получили едва 3,3% доверие. От тук ясно проличава. Вотът за националистите на изборите за Европарламент се дължи изцяло на най-разпознаваемата в патриотичното пространство политическа сила, а именно Атака. Тук идва въпросът дали партията на Сидеров печели и какво от евентуалното си явяване с ВМРО и НФСБ на изборите за евродепутати. Евентуално, защото партиите на Симеонов и Каракачанов все още нямат позиция по въпроса. Поредно доказателство, че и структурите на партия Атака работят неуморно по тяхна инициатива, жителите на генерал Тошево се здобиха с паметник на апостола на българската свобода. Бюст, паметник на апостола на свободата Васил Левски бе официално открит в генерал Тошево. Събитието съвпадна с отбелязването на 110-та годишнина от обявяването на българската независимост. Лентата на монумента, който се намира в градския парк, прерязаха кметът на община генерал Тошево Валентин Димитров и областният управител Красимир Кирилов. Паметникът бе осветен от отец Петър. Идеята за изграждането му възниква през 2015 година, като основен инициатор е председателят на общинската организация на партия Атака Димчо Кръстев. До тогава в общината единствено в село Преселенци е имало паметна плоча на Левски. Идеята е подета от Общинския комитет Васил Левски и след това е определен вида на паметника и мястото, където да бъде. Открита е дарителска сметка, в която желаещите жители на общината да помогнат за изграждането. Композицията е дело на скулптора Любомир Добрев, а проектът е на архитект Иван Райнов. Героите на България не трябва да бъдат забравени. Нито техните дела, нито заветите им. Това заяви в своето слово кметът Валентин Димитров. Вярвам, че всеки от нас ще открие в тях на онова, което иска да предаде на децата си, на идните български поколения, освободителните му идеи, неговото човеколюбие или цялостното обаяние на изключителната му личност. Казвам всичко това, защото вярвам в преемствеността между поколенията, защото без да познаваме миналото, ние нямаме бъдеще. А откриването на днешния паметник е един от малкото, за жалост, поводи да почувстваме силата на саможертвата и безсмъртието на единствения и вечен Васил Левски. Тук е мястото, уважаеми дами и господа, да разкажа историята на този паметник. Тя се роди през 2015 година в разговор с господин Динчо Кръстев, тъй като имаме един почетен знак на Васил Левски, една паметна плоча в село Преселенци. И негова беше идеята да съградим паметник в града си. Тази идея се роди от няколко години насам. Ние почти всяка година ходим на една паметна плоча, която се намира в едно село близко до генерал Тошево. Ходим около 15-20 човека, понеже повечето хора са на работа и се пада делничен ден понякога. Но тия души са родолюбци, всяка година присъстват на тази плоча, в смисъл това на 19 февруари в памет на Левски, на неговото обесване. И по тая причина, понеже в генерал Тошево няма такъв паметник, нямаше и плоча, предложихме на община генерал Тошево да измести тази плоча в града или да направи паметник.
И те приеха идеята, опитаха с преместването, но решиха в крайна сметка да направят паметник, което е по-добре, в смисъл, че и преселенците ще си имат плочата и тук ще има паметник. Така че мисля, че тази идея с годините и с настояване е вече осъществена. Радвам се, че е факт. Радвам се, че нашите деца ще има в този парк, в който те се разхождат със своите родители. И съответно своите родители пък ще научат повече за кой е апостола на свободата и така. На събитието присъстваха още общински съветници, представители на културни и образователни институции, на мотоклубове от Добрич и Варна, както и граждани. За нас най-вече е важно да възвърнем българство в нашите деца, внуците, младите хора, които сега идват подрастващо поколение, да ги научим на историята така, каквато и била, не каквато се опитат да я променят много хора. И най-че искам да ги научим на родолюбие, защото ако ние не си спомним и не пазим нашето минало такова свято и чисто, каквото и било с нашите истински герои, значи ние няма да имаме съответното бъдеще. Ние просто ще бъдем и никой, без история и бъдеще. Днес е много важен празник в България. Искам да науча децата си на родолюбие, да уважават националните празници и да помнят защо днес България е това, което е. Благодарение на хора като Левски. Снайперист от българската армия се отличи с уникален изстрел, поставяйки рекорд на състезания в Германия за военни снайперисти от НАТО с участието на 19 нации, съобщи Дарик Радио. Ефрейтор втори клас Крум Хаджи Петков от 31-ви механизиран батальон е поразил мишена на разстояние километър и половина с размери 50 см на 1 метър. Постижението му е обявено за рекорд, тъй като стандартното разстояние за стрелба по такава мишена е от 200 метра до 1 км. Съобщава се, че при стрелба на най-къса дистанция от 106 метра, ефрейтор Хаджи Петков е успял да изстреля три куршума с такава точност, че те да попаднат на едно и също място върху мишената и да се набият един в друг. Това според законите на балистиката се смята за невъзможно. На състезанието българският боец е стрелял на 830 метра и на малко над 1 км с различни оръжия. Уникалното при изстрела му е на километър и половина, че той е стрелял с една ръка, с пушка, подпряна на раницата му. Преди тази стрелба е имало крос от 21 км бягане с наражение и раница с пясък, общо около 25 кг. Това значително затруднява точността, но въпреки това той е постигнал рекорд. На това разстояние са участвали още американци, холандци, финландци и други. Само българският снайперист обаче е успял да оцели мишената, при това още с първия изстрел. Втори швейцарски кантон въведе регионална забрана за носене на бурка на обществени места, след като мнозинството жители на Санкт Гален подкрепиха мярката на референдум, информира агенция Франс Прес. Близо 67% от господавателите в североизточния швейцарски кантон подкрепиха новия закон, показват официалните резултати. Така Санкт Гален последва примера на южния кантон Тичино, където законът беше въведен преди 2 години. Законът предвижда всеки, който покрие лицето си до неразпознаваемост на обществени места и това заплашва обществената безопасност, социалния и религиозния мир, той да бъде глобен. Мярката беше приета от местните депутати Санкт Гален в края на миналата година. Тя беше прокарана с подкрепата на консервативни и центристски партии. Но въпросът беше подложен на референдум след искане на Зелената партия и социалистите. През 2017 година централното правителство се противопостави на инициативата, която имаше за цел налагане на национална забрана за носене на бурка. Кабинетът смята, че регионите сами трябва да решат дали да наложат такива мерки. Но вероятно следващата година Швейцария ще гласува казуса на национален референдум, тъй като националното консервативно движение, Швейцарска народна партия, е събрала необходимите 100 000 подписа за национално допитване. Американският посланник Тери Брънстед в Китай беше привикан в китайското външно министерство. На разговора китайските дипломати са изразили протеста си срещу санкциите, наложени от Вашингтон, заради закупуването от Китай на руски изтребители Су-35 и на противовъздушните системи С-400. По думите на заместник външен министър на Китайската народна република Жен Жегуан, руско-китайското военно сътрудничество е нещо нормално между две суверенни държави и Съединените щати нямат право да се намесват. Жегуан поясни, че Вашингтон грубо наруши основните правила на международното право и прояви хегемонизъм.
Китайският дипломат също така заяви, че Китайската народна република ще предприеме всички необходими мерки за решителна защита на националните си интереси. Той призова САЩ незабавно да поправят грешките и да отменят санкциите. В противен случай Съединените щати ще понесат цялото отговорност, подчерта Жегуан. Припомняме, че миналата седмица САЩ добавиха в черния списък с наказателни мерки Китайския департамент за подготовка на войските и снабдяването, а също и 33 руски физически и юридически лица, свързани с отбранително-промишления комплекс на Русия или с нейното разузнаване. На своя ред американският президент Доналд Тръмп предупреди за разрастващата се митническа война с Китай и запита дали Пекин смее да предизвика Вашингтон с реципрочни мерки в отговор на последните американски мита върху китайски стоки на стойност 200 милиарда щатски долара. Вината за свалянето на руския самолет Ил-20 в Сирия на 17 септември е изцяло на военно-въздушните сили на Израел и на тези, които са взели съответното решение. Това заяви на брифинга вчера говорител на Министерство на отбраната на Русия генерал-майор Игор Конашенков, цитиран от руските медии. Според него представените обективни данни сочат, че действията на израелските пилоти, довели до гибелта на 15 руски воени на борда на Ил-20, говорят или за непрофесионализъм, или за престъпна небрежност. Израел предупреди Русия за удара на неговите изтребители F-16 в Сирия едновременно с началото на атаката, с което наруши договора за предотвратяване на инциденти, поясни Конашенков. Генералът уточни, че представител на командването на ВВС на Израел е съобщил в 21 часа 39 минути на руското командване за предстоящи удари, но буквално след една минута в 21 часа и 40 минути 4 F-16 са ударили с авиобомби промишлени обекти в Латакия. Командирът на Ил-20 е успял да докладва за попадението с зенитна ракета и пожар на борда, както и за последвалото екстремно снижаване, преди самолета да изчезне от радарите в 22 часа и 3 минути. Конашенков уточни, че 50 минути след поражението върху руския самолет, оперативният дежурен в командния център на ВВС на Израел се е свързал с руската страна и е заявил готовност за помощ. От своя страна, министърът на отбраната на Израел Авигдор Либерман изрази надежда, че отношенията с Русия ще могат да бъдат нормализирани след кризата, породена от свалянето на самолета Ил-20 на 17 септември, предаде ТАСС. Завършваме с една хубава новина. Лидерът на Атака Волен Сидоров и съпругата му Деница празнуват своята първа годишнина от сватбата им. Точно преди година те се врекоха във вечна вярност в столичния храм Свети Свети Кирил и Методий. През целия ден неотлъчно до тях бе синът им Волен младши. На официалното тържество до щастливите младоженци бяха стотици техни приятели и колеги, а празникът бе незабравим. Екипът на телевизия Алфа пожелава на Сидорови семейно щастие, крепко здраве и много любов, а тяхната неограничена лична и политическа енергия да крепи дълго духа на българския патриотизъм. Честито! Така завършва и емисията. Останете с програмата на телевизия Алфа. Не пропускайте и нашата централна информационна емисия «Държавата днес» в 18 часа. От мен и целият екип. Хубав ден!